Здравейте! Вие сте с предаването Знание БГ от студиото в Русе. Сътрудничеството между университетите и средните училища ще бъде основната тема в днешното издание. Повод за нея е подписаното споразумение между Русенския университет и Английската езикова гимназия в Дунавския град. Какъв е потенциалът за съвместната работа между двете учебни заведения и в какво конкретно се изразява взаимодействието им, ще научим от разговора след малко. Ето и останалите акценти в изданието днес. Как изглежда библиотеката на бъдещето? Малко известни факти за гълъба в съвместната ни рубрика с Русенския екомузей. Забавна игра представя структурата на клетката. Русенската английска езикова гимназия е едно от четирите училища в страната и първото в града, което подписа договор с висше училище. Това е Русенският университет Ангел Кънчев. За същността и перспективите пред съвместната работа на двете учебни заведения, сега ще разговаряме с нашите събеседници. Директорът на гимназията Маргарита Янакиева и ректорът на университета професор Христо Белоев. Здравейте и добре дошли в нашето студио. Добре. Да започнем разговора с това как възникна идеята за тази съвместна инициатива. Ами всъщност инициаторите бяхме ние, а университета се отзова. Преди около година, като директор на езикова гимназия, присъствах на една среща с министър Вълчев, където беше споменато за предстоящите промени в Закона за висшето образование и тази възможност за сътрудничество между общински или държавни средни училища и университети по отношение подготовката, по профилирана подготовка или професионална подготовка във втори гимназиален етап. След тази среща много бързо се обърнах към Русенския университет, лично към професор Белоев и всъщност така възникна тази идея и около година, може би, работихме по изчистване на предстоящото сътрудничество. В Закона за висше образование има вече възможности университети да работят по-тясно с училищата и да се обвържат с редица дейности. Университети, които са над 5000 студенти, какъвто е Русенския университет, могат да имат две училища. Ако бъдем следователски, а ние ще се борим да защитим такъв, още няма обявени какви са условията, но предпочитаме, че може да ги покриваме, ще може с 4 средни училища да работим. Това означава, че с тези училища ще бъдат доста дейностите, които извършваме и ще участваме в обучението на учениците. Учениците ще се включват в доста дейности на университета, но това не затваря вратите за останалите училища. Тоест, ние ще работим с всички, но с тези 2 или 4, както по закона, ще бъде малко по друг начин. Приехме, разбира се, предложението и дори много изпреварващо започнахме преди още и другите да са го направили. Разбираме, че досега от тези 4 училища, които ще работят с университети, само нашия договор е одобрен от министъра. Вероятно и другите ще бъдат одобрени на следващ етап. Участваме в обучението на ученици от 11-ти клас по информатика, информационни технологии или компютърни науки. Това е едното направление, а другото е предприемачество. Като в обучението участват авторитетни преподаватели от университета, двама от заместник ректорите участват в обучението. Тази година с 11-ти клас, от следващата година ще бъдат 11-ти и 12-ти клас. И това е една възможност, първо, наши преподаватели да обучават, да преподават на учениците, което означава една много сериозна подготовка на изключително високо ниво. От друга страна, учениците ще могат да се включат в редица дейности на университета по-активно, още по-активно. До сега също ги е имало, но очакваме от тук нататък да бъде още по-добре. Има и трета възможност, която близко работейки, нашите студенти от педагогическите специалности да провеждат практики в тези училища. Така че ползите, определено считам, че ще бъдат доста големи и очаквам да има добър ефект от това.
А защо се спряхте точно на тези две дисциплини? Планирате ли да въведете още дисциплини, които да бъдат водени от университетски преподаватели, конкретно в английската езикова гимназия? И в двете направления искам да спомена, че ние и досега имаме доста дългогодишно сътрудничество, тъй като четирима от университетските преподаватели в продължение на 2 години водиха извънкласни форми на различни клубове по роботика и компютърни дисциплини. По отношение на предприемачеството, ние се сътрудничим, ние имаме клуб, имахме клубове по предприемачество и се сътрудничахме дълги години по различни проекти, включително Инновентър с университетски преподаватели, така че сега просто сложихме рамка на това сътрудничество. Интересът към тези направления е много голям и от 103 единадесетокласници, които за първа година се обучават в първи гимназиален етап, 63, това са 4 групи единадесетокласници, които са избрали като трети профилиращ предмет да изучават информационни технологии в комбинация част от тях с предприемачество, част с математика, а 43-ма, пак казвам, това е голям процент, почти половината от 11-класниците са избрали профил предприемачество. Така че в момента 11 университетски преподаватели, както каза професор Белов, измежду тях и двама заместник ректори, от 3 катедри. Това са катедра информатика, информационни технологии, катедра телекомуникации, да, катедра и бизнес менеджмент. Осъществяват тази подготовка. Учениците са изключително доволни. Първите впечатления ние непрекъснато следим. Учениците са изключително доволни. И тук искам да спомена не само, че преподавателите спазват утвърдените от Министерството програми съгласно наредбата за профилиране, наредба 7 за профилираната подготовка, но че и тези часове се провеждат в университета. Тоест университета предостави възможност базата, на нашите ученици да ползват богатата база. Учениците са изключително доволни от подхода, който е по-различен, разбира се, от този подход, който ние имаме в училище. И аз смятам, че тъй като договорът е рамков, но всяка година с анекс ние определяме конкретните параметри на това сътрудничество. И аз считам, че до година на базата на обратната връзка, на базата и опита, който и ние и колегите от университета са натрупали, ще можем да модифицираме и още по-нататък да развием това сътрудничество, не само за следващите випуски, а защо не и в други предметни области, като математика, например. Сигурна съм, че ще продължи в тази посока развитието на вашето сътрудничество. Какви са впечатленията на университетските преподаватели от възпитаниците на английската гимназия? Предполагам, че очаквате немалка част от тези, на които са преподавали, да бъдат бъдещи студенти в Русенския университет. Да, това дали ще бъдат бъдещи студенти, са и право на личен избор и всеки един ще го реши. Но по-важното е, и госпожа Янакиева каза, че много по-различно е в университета и училището. Учениците имат възможност първо с базата на университета да се запознаят, а тя е на много високо технологично ниво. Имат възможности да видят много нови неща и особено в областта на информационните технологии, на телекомуникациите, където университета е лидер, не само в страната, в тези направления, а въобще в Европа или в света. Имаме възможност учениците и студентите, те работят в съвместни колективи, правят определени разработки, проекти. Младежкото експо, което ние правим ежегодно, иновативно младежко експо, участват винаги ученици от английска езикова гимназия и от други средни училища в Русе. Така че аз съм убеден, че това сътрудничество по начина, по който ускорено го развиваме в момента, ще има много големи ползи. Нещо, което искам да добавя към темата за продължаващото сътрудничество, още един аспект. В нашата стратегия, с оглед да отговорим на интересите на учениците към STEM професиите, STEM направлението. Да. Това е направление, което не просто е модерно, използваме като думичка, а наистина има заявен интерес и час. Аз си направих труда да преди тази среща да проверя за реализацията на
продължаващото обучение на нашите ученици, които завършиха миналата година, има ученици, които продължават и в инженерни специалности. Така че позитивното е, че се увеличава процента ученици, които се интересуват от това направление. И в стратегията за развитие на училището ние сме заложили изграждане на STEM център за екоиновации. Това е проект, с който лятото кандидатствахме. На първият етап бяхме одобрени, втория етап не получихме финансиране, но пък имаме така обещанието, заявено от Министерството на образованието, че ще продължи да ги подкрепя. Така че ние не сме се отказали от тази идея за изграждане на STEM център за екоинновации. Изключително разчитаме в това отношение не само на бизнес партньорите, това са русински големи фирми, които сме се определили като бизнес партньори, а безспорно на Русенски университет и техния опит в това отношение. Ако трябва в едно изречение да обобщим очакванията ви от съвместната ви работа, как ще звучи то? Оптимистични очаквания и уверени сме, че резултатите ще бъдат много добри. Госпожо Янакиева? Взаимна полза. Не за нас като институции, да, а за нашите ученици, студенти, преподаватели, учители. Аз ви благодаря за този разговор и пожелавам успех в съвместното сътрудничество между Русенския университет и Английската езикова гимназия. Благодаря. Благодаря. И в следващия репортаж ключова дума ще бъде перспективата, но този път пред библиотеките. Вижте как Русенската регионална библиотека променя коренно традиционните представи за този културен институт. Тя е обновена с холограмни устройства, прозрачни екрани, VR очила и други съвременни технологии, които я нареждат сред най-модерните библиотеки в България. Основната идея е да се привличат най-младите потребители – децата. Избор няма. Библиотеката в дигиталната епоха не е това, което по-възрастните помнят за обществената библиотека. Русенските библиотекари следват най-съвременните тенденции, за да привличат на първо място новите и най-млади потребители – децата. Това, което се случва тук, всъщност е една наша идея за цялостна промяна в философията ни за привличане на читатели, с фокус, разбира се, деца, тъй като те имат най-голяма нужда от това едновременно да се визуализира и да се привлекат към литературата, книгата, знанието и четенето. Едно от най-любопитните устройства е така нареченият Fox Screen. Екран от мъгла. Представете си за едно малко дете в мъглата да е негов любим герой. То съответно ще поиска да разбере повече за този герой и ние задължително трябва да го насочим към книгите. Сред привлекателните за децата неща има истински изкушения. Професионални музикални инструменти, оборудвани кътове за различни възрастови групи, прозрачни екрани, интерактивна маса, холограмни устройства, тактилни пана, с които децата да се забавляват и още много любопитни неща, които да проправят пътя към книгите. Идеята беше, когато едно дете влезе в тази час, то да не иска да излезе. В същото време продължава и дигитализацията на ценни книги с най-модерна техника. Така хартийните тела се спасяват и съхраняват за бъдещето, а тяхното съдържание ще е общо достъпно. За нас този процес започна всъщност едва миналата година, така че ние сме по-скоро в началото на един ужасно дълъг път. До сега сме цифровизирали около 200 000 страници, откакто имаме техниката. Това е едно от най-вълнуващите неща, които може да се случи в всяка библиотека, защото този процес дава възможност хората да се докоснат до книги, до които те по принцип нямат достъп. Новите технологии са част от нашия живот и те все повече навлизат в ежедневието ни. И библиотеката трябва да бъде пример за това, да бъде място, което да бъдат видяни нещата за първи път, като децата да се радват на всички тези технологии, защото те няма къде да ги видят другаде в града. И библиотеката трябва да ги покаже и да бъде един културен център за всички тези деца и другите библиотеки да следват този път, защото това е иновативната библиотека. Достъпът за всички до Русенската регионална библиотека Любен Каравелов е напълно свободен и безплатен, разбира се, при спазване на мерките за борба с COVID-епидемията.
следващите минути ще ви отведем на още едно интересно място в Русе – екомузеят с аквариум. В съвместната ни рубрика зоологът Венцеслав Петков ще ви разкаже малко известни факти за една иначе добре позната птица, която срещаме в ежедневието си. Това е гълъбът. Здравейте и добре дошли в екомузей с аквариум Русе. Днес ще ви разкажа за една много интересна птица. Гълъб. Гълъб обаче голям. Един от най-големите гълъби в Европа и всъщност най-големия гълъб, който се среща в България. Това е така нареченият гривяк. Гривякът е ловен обект. Това обаче не означава, че не се среща в градовете. Доскоро, като ловен обект, се срещаше само по полята, около някоя нива, около някоя гора. Всъщност, нормално те живеят в широколисни гори, може и да са смесени горите, могат да живеят на височина до около 2000 метра над морска височина. Срещат се в цяла България. Всъщност се срещат навсякъде. Гълъбите по принцип се срещат навсякъде на земята, без Сахара, най-сухите части на Сахара, без Южния и Северния полюс. Конкретно гривека се среща навсякъде в Европа. Както казах, и в България. Интересното за него е, че като ловен обект хората го познават само в тази му светлина. За наша радост, последните няколко години този гълъб вече се среща и на територията на градовете. Интересен е и с много други неща. Забележете какво бяло петно има на врата си. Това бяло петно, освен че го отличава от другите гълъби, е изключително нещо, с което един на друг гълъбите си предават информация. Есенно време, когато вече е свършил размножителния период, гълъбите се събират на големия та. По няколко десетки, може и няколко стотин наведнъж да са. И когато си кълват някъде в полето, има опасност, като всички са навели глави и кълват, да бъдат атакувани от някой хищник, който да ги хване и съответно да си ги изяде. Затова винаги в периферията и някъде в това цялото ято има наблюдатели, които наблюдатели, нищо че кълват, те хвърлят по едно око на обстановката наоколо, дали е опасно или не. В момента, в който някой от тях забележи нещо опасно, той си опъва много шията нагоре. И тогава това петно, което е в момента с размери около 2 см, става около 4 см голямо. Комшията до него, който си кълве, с периферното зрение вижда, че това петно е станало огромно. Не отделя абсолютно никакво време за мислене, реагира абсолютно инстинктивно и в същия момент той си опъва врата нагоре и така, ако забележите в някой филм, ще видите как, или сред природата, ще видите как това бяло петно за секунда в цялото ято става огромно и ятото се вдига и тръгва да лети. Всъщност това е комуникацията между животните. И по този начин животните се спасяват в природата. Защо? Защото това животно не е на върха на хранителната верига. Напротив, то е част от нея и най-често става жертва на хищни гръбливи птици, дневни гръбливи птици, тайнощни, или на белки, златки, лисици или някакви други бозайници, които се хранят с него. Така завършва нашата среща. Надявам се да ви е било интересно. До следващия път! Последният репортаж в предаването е за най-любознателните. Вижте как можете да обогатите знанията си за структурата на клетката, докато се забавлявате. Здравейте! Днес ще се запознаем с структура на клетката с една забавна образователна игра от платформата Планета 42. Играта се намира в колекцията с биологически игри и се казва Пъзел на клетката. Какво представлява в средата на екрана? Имаме очертанията на две клетки. Една животинска и една растителна клетка. Трябва да запълним тези две клетки с органели или органите на клетките, които се наричат органели, които се намират в горната част на екрана. В процеса на запълването на клетките ще научим първо функциите на самите органели, какво правят те за клетката и каква е разликата между животинската и растителната клетка, или по-скоро какви са основните разлики между двете клетки.
Започваме с първият органел. Това е митохондрия. В животинската клетка имаме митохондрии и в растителната клетка също имаме митохондрии. Функцията на митохондрите е да дава енергия на клетката или много често се нарича енергийна фабрика на клетката. Следващият органел, това е ендоплазмен ретикулум. Също така и животинската и растителната клетка имат този органел, който представлява система като пътища и улички, през които минават вещества от мембраната на клетката към вътрешността на клетката. Следващият органел, това е цитозол. Цитозолът е средата на клетката, където се намират всички органели. И двата вида клетки имат цитозол. Следва ядро на клетката. Ядрото на клетката, двете клетки имат ядра. В ядрото се събира генетичният материал, или т.е. един вид може да се разглежда като склад. Склад в клетката. Следващият органел, това е хлоропласт. И това е първата разлика от двете клетки. Животинските клетки нямат хлоропласт, докато растителните клетки имат хлоропласт. В хлоропласта се намира веществото хлорофил, което превръща неорганични вещества в органични вещества, за да изхранва клетката с помощта на светлината. Тоест, хлоропласта не прави от светлина енергия, използва само светлината като катализатор, за да извлече енергия от неорганични вещества в органични. Също така, хлоропластът дава зеления цвят на растенията. Следва апаратът на Голджи. Повечето развити клетки имат апарат на Голджи, така че го слагаме и на двете клетки и можем да разгледаме апаратът на Голджи като един пощенски офис. Или той предава една информация на различни места в клетката. Ако информацията е писъмца, и тук писъмцата отиват на други места. Следващият органел е вакуолата. Растителната клетка има добре изразена вакуола, докато животинската клетка може и да няма вакуола. А вакуолата служи като канализация, т.е. вещества, които не трябват на клетката, се ограждат във вакуолата и се носят до мембраната на клетката, за да се изхвърлят навън. Следват лизозомите. Лизозомите са едни от най-важните органели. Това е като полицейският отряд на клетката. Когато дойде вещество, което е вредно за клетката, лизозомите се грижват да го изнесат извън клетката или да го унищожат. Имаме и рибозоми. Рибозомите, ще ги сложим и на двете клетки, и те представляват едни малки точици в клетката, като тяхната функция е да са преводачи. Тоест, това са преводачи на протеини. Следващият органел, това е центриолата. Можем да разгледаме центриолата като акушерното отделение на клетката или тя спомага за делението на клетката. Интересното обаче е, че някои висши растения, както и гъбите на растителните клетки, нямат центриоли. И въпреки това, те пак могат да се делят, но примерно не могат да имат някои органи като реснички. Т.е. клетките, които нямат центриоли, не могат да развият реснички. Следва мембраната. Това е контролно-пропускателният пункт на клетката, откъдето влизат други вещества или излизат. Слагаме мембрана и на двете клетки. И другата основна разлика между животинската и растителната клетка е, че растителната клетка има клетъчна стена. Клетъчната стена служи за опора и защита на клетката. С това играта приключва. Надявам се да ви е било интересно. С това се разделяме. До нови срещи!